Ух, извинете! След шибано и гадно търсене в CS:GO Info намерих един лагищ сървър. Искам един сървър да имам поне дедни лаги. Не става. Лаги. Много лаги. Ще се опитам да убия човек с лаг. Ама няма да стане тази работа, наистина. Опитвам се да не правя дори лаги. Там мишкам надрави доста и те да си влизат в скайпа ми. Опа, за малко ще да скрием. Ба майка му и мишка шибана. Ще прекъсна за малко да мога да убия един човек. Пак здравейте и пак лаги. И току-що убих един с хед. Ако не ви вярвате, вижте Player 2 от 1. Ето. Кога съм? Да, с граната един път 90 години. Ще опитам в лага си да го убия то. Убих го, я да видим колко. Записвам 91 фрейма. Ще опитам да го подобря другия път. Някой нацепи и не знам кой е. Ето кой нещастник, на 36 кръв вече съм. Бях на едно кръв и го убих.